Ако сте някой, който не трябва да консумира глутен под каквато и да е форма и не знаете как да се ориентирате в морето от храни в големите супермаркети, то гледайте това видео до край, за да научите кои храни със сигурност са рискови и кои храни са тези, които са безопасни за хора на безглутенова диета. Здравейте! Ако не ме познавате, аз съм Пламена Димитрова и съм тук, за да помагам и да подкрепям хора, които спазват безглутенова диета. Моята цел е да предоставям максимално точна, полезна и достоверна информация относно безглутеновия начин на живот, храненето без глутен и глутен свързаните заболявания и състояния. В днешното видео ще говорим за това как да се ориентирате бързо, кои храни стават и кои не за консумация от хора с глутенова ентеропатия или глутенова непоносимост. Всеки може да различи знака, който всички хора с глутенова ентеропатия познават. Основното предимство на продуктите с този знак са, че дава 100% сигурност, че продуктът е чист от глутен. Или ако е замърсен, то съдържа количество недостатъчно за предизвикване на автоимунна реакция у хора с глутенова ентеропатия. Основният недостатък на храните с този знак е, че цената им е висока. Понякога в пъти по-висока от тази на същите продукти, но без сертифициран знак. Тук всеки решава как да постъпи според здравословното си състояние и с ясното съзнание какъв риск поема, за съжаление и според средствата, с които разполага. Въпросът обаче, който ще разгледаме днес е как да пазаруваме умно храни, които са без знак, но все пак стават за хора, които се хранят без глутен. В началото обаче ще разгледам как да се ориентираме кои храни със сигурност са рискови. Първо, възможно да са замърсени с глутен, дори да не го съдържат, са храни, чието фирми пакетират и глутенови продукти, освен безглутеновите. Това става, когато на една и съща поточна линия се пакетират примерно пшеница и ориз. Ориза натурално не съдържа глутен, но минавайки след пшеницата по поточната линия, със сигурност е вече замърсен. Това се нарича кръстосано замърсяване. Второ, има продукти, на които пише, че не съдържат глутен, но на съдържанието пише, че може да са замърсени с глутен. Поздравления за производителя, той е честен, коректен и действа според правилата. Така поне ще знаем какво да не консумираме. Има и още нещо, за което да се внимава обаче. Най-често ние започваме да купуваме определен продукт, уверени, че веднъж е проверен, съставът е изяснен и всичко е наред. Веднъж прочели съдържанието, ние по подразбиране смятаме, че ще е едно и също всеки път. Не е задължително да е така обаче. Четете етикетите всеки път, защото съдържанието търпи промени и е възможно да разберете това, след като вече имате реакция от някоя храна и се появят симптоми. Хубавото е, че глутена и повечето алергени са в дебелен шрифт и лесно се виждат. Лошата новина е, че пшеницата е с подчертан шрифт, но и че мика, ръща и овеса не винаги са, тъй като не се водят алергени. Трето, малко хора са запознати, че има уред, нима, който засича глутена в храната и някои хора си позволяват лукса да го използват. Казвам лукс, защото консумативите за този уред са скъпи и още нещо. Консумативите се поръчваха от щатите. Малко хора си позволяват да го използват редовно, но хубавото е, че който има такъв уред, често публикува резултатите в Facebook групи, където много хора могат да се възползват от информацията. Ако някой е засякал храна, която съдържа глутен, но се продава като чиста, качва снимки, публикува предупреждение и така хората научават своевременно. Възможно е също да е тествал храна, която е без знак, символ или глутен-фри означение, но всъщност да е чиста и да е подходяща за консумация от хора на безглутенова диета. Четвърто. Някои хора се свързват чрез кореспонденция директно с производителя, който писмено потвърждава или отрича съответно дали определен техен продукт съдържа или е възможно да има следи от глутен. Възможно е също да отговори, че не гарантира за чистота, тъй като продукта се пакетира в замърсена от глутен среда. Ключовото тук е, че производителите дават пряка информация, разбират проблема на хората с глутен свързани заболявания и отговарят максимално подробно, честно и коректно. Това е доста полезно и често във Facebook групи потребителите публикуват подобна кореспонденция, която да е полезна на всички членове на групата. Пето. Друг
предупредителен знак е, ако някой е имал реакция след консумация на даден продукт и е споделил в групи във Facebook симптоми, примерно коремни болки, диария, повръщане, окриви и така нататък. Добре е да се има предвид и този продукт да се консумира с повишено внимание. За да обобщя всичко казано до тук, ако продуктите, които купуваме, нямат знак без глутен, избираме тези, които на първо място в писмена кореспонденция производителя е потвърдил, че са чисти от глутен. Второ, присъстват в приложението Gluten Free. Малко хора знаят, че един баща на дете с целиакия създаде приложение, в което са описани някои продукти, които са чисти от глутен. Инсталирайте си го безплатно и разгледайте. Трето, отзад на етикета пише, че продуктът не съдържа глутен и не е замърсен. Имайте предвид, че това важи за конкретната партида, т.е. при следващата покупка четете етикета отново. Четвърто, варива и ядки, дори да са били без знак без глутен, обикновено е достатъчно да ги почистим добре и добре да ги измием. Пето, купуваме продукти, за които имаме информация, че са проверени с нима. Полезно е да членувате поне в една група за хранене без глутен, където ще намерите подходящи за вашата диета рецепти, когато наближи голям празник, като Великден, Коледа и така нататък. Хората споделят успешни рецепти от тяхната практика за козунак, коледна погача и всякакви други вкусоти, които биха били подходящи и за вас. Споделят също кои продукти са пуснати в момента на пазара и в кои магазини. Тоест информацията, освен че е полезна, е и актуална. И помнете, най-добрият начин да се храним пълноценно е като се придържаме към здравословна диета с цели минимално преработени храни, като минимизираме употребата на високо преработени храни, дори да са без глутен. Не забравяйте, че повечето продукти, в чието състав се съмнявате и не си ги позволявате, има възможност да бъдат приготвени в чиста от глутен среда от дома. Абонирайте се за моя канал, за да получавате известия всеки път, когато качвам ново видео, включително с интересни и практични безглутенови рецепти. Пишете в коментари какво ви интересува и ще правя видеа на тези теми. А сега дайте харесване на видеото, ако ви е било полезно. До нови срещи!